Ето. Аз съм ти направил всичко, снимай. Снимай ме. Червеното ли бе? Да, аз съм го натиснал. Снимай върху така. Ма снимай ме как. Я, това май е пълно. Същия ли? Машо го изкара. Същия ли? Не, малко по-добре. Какво бе, приятелче? На топчета. На топчета? Да. На какво? Сега ще ти покажа. На захранка за шаран, таранка и лин. Някаква с царевица, коноп и ягод, какво беше забравих. Не бе, това е малко по-голямо. Да. То ми готната. Така, куката ли ми е скъсал? Къде е куката? И го опущиш. Няма. Куката нещо няма. Не, ето, аз съм просто кюрав. Не, няма. Взехме ли ми? Чай, ще изкарам това, не го опущавам водата без искам. Това видео ли е? Да бе, видео. Паси мамата. Това имаше май 1 кило. Защото ми се стори тежък, като го дигнах. Го дигнах се на ръка. Спрей.